Веселин Личев е кмет на Сопот по това време. Той разкри, че един от последните видял жив Ел Хюсейни, убил с бомба 6 души. Пред съда Личев си спомни, че имал спор с атентатора около 2 часа преди взрива, а след това го разпознал по записите от камерите на летището край Бургас. Още 8 човека разказаха за опитите на нападателя и помагачите му да не имат коли в дните преди атентата. Някъде около 2-3 часа преди да се случи това бедствие, той беше в Поморие. Видяхме го на мола, свиреше на някакъв инструмент доста дразнищо, протяжно, направихме му забележка. Той стана, приоблече се, сложи една раница на гърба си и замина. А кога се сетихте пак за него всъщност, като видяхте по телевизията? Категорично, вече... аз го разпознах там на телевизора. Ние не сме очаквали, че човек, който така изглежда напълно нормално, ще бъде такъв. Това е проблема на съвременния тероризъм. Поне още 20 са българите, които трябва да бъдат разпитани по делото. Според адвокат на една от пострадалите обаче, работата на съда може да забави разпита на свидетелите от Израел. До момента за тях остава неясно как и кога ще бъдат в България, за да разкажат за инцидента. Като ангажимент да провериш идват ли, няма ли, колко хора трябваше да направи колегата, който беше от Израел адвокат. Но той не беше допуснат в процеса и затова не участва и затова не идва последните заседания. Никакви разпити на свидетели. И оттам нататък вече другите две възможности са видеоконферентен разпит, който те трябва да отидат в съответен съд в Израел и по този начин ще бъде извършена разпита, нали, от България. И третия вариант е, който не знам дали може да стане, тъй като е скъп, съдебният състав да бъде командирован в Израел. Подсъдими по делото задочно са Меля Фарах и Хасан Елхадж Хасан. Тяхното движение и страната в дните около атентата се проучва именно чрез свидетелски показания. През 2012 година взрива Сарафово уби българският шофьор Мустафа Кьосеф и петима израелски граждани. Над 30 души бяха ранени. Следващото заседание е насрочено за 3 юли.